Здравейте, тук е Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла, Барби Фешенистъс от 2010-та, Сааси. Взех тази кукла втора употреба и когато я взех беше гола, затова обувките, които има и роклята не са нейните оригинални. Но ще направя ревю на самата кукла, ще започна все пак с дрехите, въпреки че не са нейни. Роклята и е, като аз съм добавил, една розова рокля за Барби, която има лепнати много точици, които са сребристи и блестят. Обувките и изглеждат ето така. Има панделка върху тях. Те са бледорозови. И роклята е малко по-тъмно-розова. И ще започна с лицето на тази кукла. Тази Барби има бледо-сини очи, с сенки в кафяво и розово, и червилото и е тъмно-розово. Косата е и и леко къдрава, с розови кичури в нея. Обичите бяха щупени, но а, са останали самите кръгчета от тях. И те са в черно. И тя може да се движи от главата. Рамената, лаката. И китката. Също така от краката. И от коляното. И нейното допълнително движение тя има става под гърдите. Която е кара, да може да прави ето това. Да се кълчи по този. <съкъл> странен начин. Също така може напред и назад. Надявам се, това ревю да ви е харесало. И за още ревюта може да посетите канала ми.